Къде топката? Къде топката? Чакай да вземем топката. Топката. Къде топката? Къде? Къде топката? Къде топката? Къде топката? Къде? Къде топката? Къде топката? Къде топката? Къде топката? Къде топката? Буф! Това не бе. Сигурно. Къде? Къде? Цуцана? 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 Главне. Буцана? Айде поската, ската. Айде ската. Я кажи така. Стига, друг път. Края на света се пада в петък. Дали ще има на другия ден отечествен фронт? Писано. Как захиля обаче? След поскъпването на дизела, цената на бензина скача. Сколко повече ще плащаме за литър от най-масовото гориво. След миньорите от Мини Марица изток и тези от груп Сумадан обявиха, че са в стачна готовност. Какво предизвика вълната от недоволство? Десетки се хвърлиха в ледените води, за да грабнат кръста на Йорданов ден. Къде топката? Къде топката? Къде? Къде? Къде топката? Филмите с най-висок приход. Трансформърс. Аватар. Генезис. Къде топката? Мислиш, Къде? Къде топката? Усмивка! И сега ще те изям. тези 100 000 на твоя отговор. Били ли Айде, стига да яде. Запазваш 100 000. За участие със свой близък човек. 6:15. Нова TV.bg. Нова